Защо не правите секс? Нека да стартираме от там, защо е важно да се прави секс. И когато ви задам този въпрос, настъпва смут. Аз го задавам този въпрос не от любопитство, за да разбера кога за последно, с кой, къде и какво, а питам, защото сексът е изключително важен за това ние как се чувстваме емоционално. Както за жените, така и за мъжете. През жените влияе изключително много на хормоните. Влияе на цялата женственост, ако щеш. Докато при мъжете се създава едно напрежение. Когато са семейни мъже и липсва секс, много често тогава настъпват и изневерите. Защото това е нагон и когато ти вкъщи си начумерена, рошава, а в същото време той отива на работа и колежката е спретната, чиста, ухаеща добре, естествено той е мъж. Вниманието му ще отиде там и той ще намери това, което му липсва вкъщи. Защото при интимността се отделят едни специфични хормони, които ни карат да се чувстваме живи, които влияят и на мозъка, и на целия баланс, на цялото усещане като хора.